Здравей, господине. А, как умря от зуба. Здрасте! Добре дошли в следващото епизод, ченцен-ценцен, на Minecraft. Този път сме в Cube Crab, да, така, нека. Този път се намираме в Cube Craft, не този път, защото предишния път се намирахме на друго място, но няма никакво значение. И днеска, по ваше желание, ще играя Egg Wars, обаче соло. Понеже предишните видеа няколко пъти в коментарите някой от вас се пише да направи няколко соло игри, да видим какво ще стане. Затова е една тук в Cube Craft. Ще разтъкаме малко соло Egg Wars. Но преди това, знам, че днес всички сте на училище. Така че честит ви първи учебен ден. По този повод имам едно леко технично запитване за вас и ще оставя една анкета тук горе в ъгъла. Може да гласувате сега. И анкета ще е следната: в колко часа предпочитате да бъдат качвани епизодите? Защото сега ги качвам общо взето някъде по обяд, 12, 1, 2, 3 часа някъде тогава. Но понеже знам, че нали, сега сте на даскал повечето. Може да гласувате, както казах, ако не сте гласували вече, защото то мина. В колко часа да бъдат качвани епизодченцата, за да се знае, че сме живи. Така, да бъде Egg Wars Soul. Е, да видим, Kit Selection, дано не е overpower, това рабит, тук май не може избере нищо, добре, voting. Ай там type, hardcore, normal, overpower, normal. Не мога съм. Живи и здрави. Но вие може да оставите един лайк на това видео, ако искате да виждате още соло Egg Wars. Майка, защо съм толкова тих? Какво се чува? Нищо не се чувам. И разбира се, се абонирате, като си пуснете камбаната на това видео, на канала. Всъщност, долу subscribe копчето. Препреснете го, като си трябва. Почваме! Така, сега. Тактиката е, първо, нека видим какво играем. Бате пешо, играем обикновено, добре е. Обикновено е, много добре обикновено. Сега, трябва да мисля, въобще да не се занимавам с това да си пазя яйцето и така нататък, други такива, други подобни излишни неща, за това. Ой! Къв си ти, бе? О, ще си чупим яйцето, а? Така ли, бе? Така ли бе? Айде ще спиш, майка, няма да се респаунваш. Респауна си. Добре, ще сбием турмата с този, явно. Аха. Кого ще чупиш ти, бе? О, извади мечовицата. Добре, турмат си срещу мечовица. Пак отичаш! О, о не, о не, о не, о не! Добре, да така е, да така е, да така е. Добре, това беше пробната игра. Трябва да има, разбира се, някоя друга пробна игра. Запътил съм се резко. Резко съм се запътил към съседния остров. Този път не играем Overpowered. Или другата простия. Е, това е несериозно! Добре. Отстъпление. Тактическо отстъпление трябва да направим така елегантно. Айто, кога направи брони? Добре, няма да се получи моята тактика, която исках. Може би вече сега ще се получи обаче. Този може да го изфарним на лего. И те да си знае. Ха! Ха! Липсва ти! Меч мая! Зелен мухъл! Мухлясъл! И всякъв си мухлясъл! Е, чакай да изкопа се на кирка и да му откинем животеца. Еде гъга, ще спиш, майка, къде се разпандваш ти, бе? Този. Еде, един под ножа вече, обратно в лобито. Може да фармим две места, само да видим господина. Къде се разпълна този господин? Къде се разпълнва господина? Господина, къде се? Така. Колко е? 32 айран. Добре. Може ли да отидем при другия господин? Примерно. Ще ги рашкам тежко, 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 докато не се взаимат с яко емералди. А така не, диаманти. Мръснега си даваме. Така. Лайт бу, майка. Добре. Така, айде гъга, ще спиш, майка. Има ли някой вкъщи? Идвам! Почистване по домовете!
Има ли вкъщи? Това е не сериозно. Тук нещо става обаче. Защо има толкова много name tag-ове? Аз нямам храна. О, не. О, не! Това беше лошо. Лошо. Се получи! Ах, колко си топ сайше. Щупиха ли ми? Добре. Ха, жив съм, бе! А, да, жив съм, жив съм. Забрави да си взема храна и ме припукаха от бой. То щях да го пръсна, ако имах... Ако просто имах храна. Добре, добре. Ела, ела. Ах ти. Ах, твоята кожа. Добре. Идваш ли? Гадино. Така, една пържова. Какво мога да си взема? Една ябълка, регага. Време е да спиш, майка. Нямам кирка, но на кога му трябва кирка, сега да не се пребия. Ух. Де яш, ей. Ни дей ми, и аз че ще ти отворим очите. И главата, и всичко ще ти отворим. Но добре. Този го направих на пастет. А сега трябва да си купа една кирчит. О, така е лега. You have bit. О, добре. Мухо! Мухо! Унищожи ми яйцето. И кво, бе? И кво? И кво питам? Сега, ако е някакъв назобен, ще ме пръсне от бой. Нищо, облизам му на Валхала. Ич мине. Имаме ябълка. Нещо ми обикаля тук из къща. Такъв си ти, бе, господин Стив. Ти си много мекито чек. Нещо ми се струва. Я да видим сега ти на кого яйцето ще чупиш. Я да видим. Ти може, че не си го построил тук. Ти елегантно. Може ли случайно да се върна аз по него? Да падна, ето къйте, или къйте, малко къйте. Да те нафармя на легло. Е така, да си знаеш да ни чупиш нещо, дет не си го на... Така. С мръсна злоба. Айде, гъга. И сега е време да спинкаш, майка. Айде, да. Това злато е за мен. Добре. Може ли да няма вече spawn protection? Мръсна гата. Така, много добре. Умряха от злоба всичките. И аз покрай тях. Добре, сега. What? Какво правиш тук ти, бе? Какъв си ти, бе? Iron меч ли ми има? Той трябва да го взем. Iron меч. Iron Match с nice gold. Колко иска това да го апгрейдна? 10 gold. Добре, нека го апгрейднем. Ще фармим от два острова едновременно, че то беше този Iron Match тегъв. Но няма никакъв проблем. Е сега ще го... Е сега. Ти само стой, гледай. Правим тактиката на чекала. Фармя от три бази едновременно. Няма какво да стане. Явим сега. Вече има един chest plate. Старат ми още 4 злато. За още една хубава броня и може да се спусна към средата да поизрине малко от тайки и след това да, нали, да атакуваме както си трябва. Добре, време е май за средата. То жълтички е тук нещо, обаче ми изглежда много мекичък и нещо стреше там разни работи. Сега, ако има някой, който се е забил в базата си, просто кампи, направо ще се самоубия. Миналият, оня ден с Ники, че играхме една игра, може би час и половина я играхме. Понеже някой беше... Опа, чакай. Чакай. Ма ти, защо нямаш нищичко, бе? Окей, това беше лесно. Еми, време е да спиш, майка. Нагоре рутим. Хайде, разведим в твоя нов дом. Да. Добре. Има мисловна дейност, ама нема, не мога. Така, остана White Bull мухала, който го знам даже къде е. Той е целият айран. Добре. Той ще е тегъв. Той ще е тегъв и то доста тегъв. Това се нафарми от средата с айран неща. Ще ми трябват ябълки или поне още една чейн броня. Е така. Я да го видим. Идваш ли, бе? Идва. Добре.
Има някаква вероятност да го прибия, ама може да ме пръсне, защото тия ара неща. Ще тегаво малко. Какво има? Нищо няма. Дали да вземем малко е такова. Вое диамантен меч ли бе? Какъв си ти бе? А, не. Не. Емрип. This is the end, folks. That's all she wrote. Ah, fuck. Откъде намери диамантен меч? И лъки, ма! Какъв си ти, бе, мухал? Откъде намери толкова неща, той? Този път ще пробваме друга тактика. Ще ръшнем на спауна. За диаманти и така нататък, защото то предишния се беше нафармил от спауна, ми се струва. Макар че аз не убих ли един светло... Не знам какво стана предишния. Мисля, че убих един, който беше светло син. И... Той пак се нафарми говедото му с говедо. Как стана това? Не знам, но... Живи и здрави! Второ място от трета игра. Добре. Добре, добре. Така, я ви сега тук. Мисля, че имам вече за две брони. Да, да, много добре. Така, сега ще отим да изнесем някой. Въобще, даже няма да си пазя яйцето, не ми трябва дори яйце. За какво ми е яйце, като имаме това и това. Като сме танкове, даже ще вземем едно е такова. Ай, гъгъ. Само още малко блокчета, ако може. Така, отиваме при комшията да го изнесем от тях. Така. Дано... О, чакай. Това ще да бъде. Биг мистаке. Нямам такова, нямам кирка и нямам храна. Това ще да е very big mistake. Но имам за още един таковата. Чакайте, купим сега малко храна. Добре, ето как може да се нафармите като куче още в първите 3 минути от играта. Номера сега е да не умираме. Макар че тук това не знам дали има някакъв смисъл, но хайде ще го затворим малко това. Ще вземем един кирчок. И вече може да пътуваме. Тежко. Опа, това е още една броня. Чакайте сега ми това тук, какво ще го направим него. Господине! Как е положението? Ще го бъде или няма ли да го бъде? Абе, господине! Как умря от злоба! О, много добре! О, умря от мръсна злоба! Ай, гага! Лека нож! О, ще се съсипя! Така, добре, това беше добре. Чакайте си направя пълния Iron Set. Колко е диамантения меч? 12 диаманта, това не е много. Добре. Я отим сега да изфъргаме някой от спауна. И тук ще оберем тук някакви неща. Това там ми апгрейдва нещо, май сега ще му апгрейдна главата. Така ще апгрейднем хубаво, че ще се чуя откъде му е дошъп този апгрейд. Ало, господине. А, мерси. Жив и здрав. Жив и здрав да си. Все така диаманти да даваш. Така... Да видим сега. Къде ще отидем? А в момента съм като рейд бос. Всички с някакви мекички брони. Уоу. Това беше на косъм. Това беше голяма грешка, майка. Може би най-голямата грешка, която си правя през живота си, майка. Затова сега ще спиш. Ако не лагне, ще е още по-хубаво. Той сега ще ме бутне, защото лагна топата игра! Бей от тука, бе! Бей от тука, че... Йорхе, как бин дистроят? Леле, колко са... Колко се страхувам? Айде, време ти ти да спиш. Добре. Стой си там, не ми пречиш, аз ще дойда тука, ще вземем един... Не, бе, не траш пауър лъг, бе. Носи тъп, сайше. Колко е пънча, бе? 25 диамант. Ех, много съм тъп, исках да взема пънч. Кой кампиш ти, бе? Ти чуваш ли се? Какво правиш, бе?
Добре ли си, бе, момче? Кой къмпиш ти, бе? Изнесох половината сървър и сега ако умреш е много тъжно. Айде, гъга. What? Умре от смърт. О, много добре. Най-вече той ми щупи твато, не съм много сигурен. Аз идвам. Бъди готов. Да посрещне създателя. Ай, гъга. О, много добре. Много ме радва колко са микички. Такива лекички за припукване. Я го пофарим това, не го малко. Аре, пикам на Spawn Protection на 2 часа. Те да не се тази, не баш Spawn Protection. Съчуем. Така. Да, най-добре, най-добре се хвърли от остора, няма никакъв смисъл да живееш. Така ще закусим с една ябълка, защото може да си го позволим. Бре, аз съм Йело. Остават зеления, лилавия, синия... Абе, остават още доста... Айде, бе! О-хо-хо-хо, как го предмабанах! Много добре, много добре! Така... Чай се, може ли да си купя на диамантена кирчица? Да видим, господине. Как е това яйце тук? Има ли обсидиан в него? Чакай, това... А, не, то червения. Добре. Не знам на кого яйцето чупих, но чупих на някое яйцето. Да е жив и здрав. Чакай да купа малко манджа. И малко стрели. Сега дори да умра. Ще умра щастлив. Припуках почти всички от сървъра, което е много добре. Така че, ич мине. Време ти и ти да спинкаш, майка. Я поеми този пауър лък. Поеми, поеми, хубаво го поеми. А на колко си кръв, бе, майко? Аз го убих ли, бе? О, ламер. О, не! Знак си! Добре, добре, добре. Живи и здрави. Това беше That's All Folks. Ако бях видял, че го убих, щях да речна, щеше да е много по-добре. Аз боря това за победа, защото господина остана такъв. Къде е другия господин? В моите учебници това е победа. Но дай, то няма нищо. Тук щеше... Майко, колко съм тъп. Майде ще умра от злоба. Майко, мила майко. Добре, еми, това видео, чакайте сега да се погледнем в очите. Това видео беше просто показно за това какво може да следва в следващото видео на Solo Egg Wars. Така че ако искате да видите следващото видео, както казах, ударете на тежко лайкченце, абонирайте се ако сте нови и ще се... Опа, видим в следващото. До виждане! Умре от смърт.